двамата съжителни имаме адресна регистрация тук. Когато 70-те години селата край София, Драгалевци, Бояна започнаха да стават вилни зони, Иван Давидков не си помисли за къща в Бояна, направи своя планински дом над Беговица, което за мен тогава юноша беше изключително странно, къща в гората, а сега, ако мога, няма да излизам. Това е наистина третата проява, която правим в града. Първата беше при наводнението в къщата на Вазов. Миналата година представихме книга в центъра Радичков и аз съм много признателен на общината и на музейния комплекс, че поддържат тази връзка на Берковчани с един от изявените писатели в района в страната. Така и в страната, да разгробим. Тези картини за по-простичко за мене, като изключим ето тази и портрета на баба ми, са собственост на градската галерия. Останалите ги смъкнах от къщата в гората и сега тя е неузнаваема, прилича на казарма просто, с белите стени, много е досадно и когато Станислава ме попита сега до кога да правим изложбите, аз викам Станислава, не би го прочене ден, нека да е само една седмица, но се оговорихме с тези картини да бъдат под погледа на Берковчани 2 седмици. Така че ще са ви много признателни, гледайте ги, защото си ги прибера. Така, сега, тази книга е една моя отдавнашна идея. Това е една антология, фактически стихове и проза на Иван Давидков за Берковица и родния край. Аз изпълням времето, когато на отсрещния склон над Конската вила целият склон беше с кестен. И пролетно време кестените са в тях уникално. Някаква болест ги умори, даже в нашия двор имаше един кестен и той си е заминал отдавна. Посадих 3 нови, но те са още малки, не цъфтат. Затова извадихме за заглавие под кестените край Берковската река, което е част от едно от стихотворенията, които са вътре. Иван Давидков никога, ако че изкара живота си в София, никога не се е отделял в сърцето си от родния край. И в всеки един момент, когато можеше, той идваше в планинската къща и работеше много съзнателно там, усилено. И една голяма част от произведенията, включително и включени в тази книга, са написани тук. Така че аз съм признателен на община Берковица в лицето на кмета. Те финансираха производството на тази книга и за мен това е един много сериозен жест, оценявам го, защото книгата е много хубава. Това е малкото отечество на баща ми. Това са неща, които времето не е посегнало върху тях и те се читат и се възприемат съвсем истински. Ето тази поема симфония на Чезнешното лято, която Давидков пише тук в Берковица. Искам да ви прочета едно в 8-та част. Штурчето, което донесах от дома от Берковската планина. И ще останеш ти, пленник неволен, между стените на нашия дом. Няма да виждаш как шият соколи сутрин на гливата дреха на кон. Няма клисурата с мирис на здравец, хладната вечер да те облече. Пей ми, звънче сред планинска морава, пей ми, щурче.
Няма да виждаш как орех подскача бурунат от клона, как пламват липи есен, как в топлата пазва на здрача, гушнала пуска вечерница спи. Няма от лунното вина да суче, плахо сърне, ни река ще тече. Пей, дядо Васово, галено внуче, пей, мещурче. Аз по гласа ти нощес ще възляза до върховете обвити с мъгла. С дири еленови ще е белязан пътя ми, с вятър, роден от крила. Там твоя глас, сред морени махнати, мека постеля ще ми изтъче. Пей, златен сън на берковското лято, пей, мищурче.